на колко си ти момченци? Коя е баба ти? Лимонка. Викам, тя от Троица. Знаеш ли? Лимонка. Викам, тя от Троица, бе. На Сенки рожена. Не на Сенки. На Сен на Сокалински. Колев? Сокалински. И той втори път пак на бяга. Викам, ти на колко си годинки бе? На 13. Викам, тук имам едно внуче отдолу на 13 години. Искаш да запозная с него? Искам, ама имам още една обиколка. Ама е Лимонка внук. Да. Защото ако е син, то... И като се върна кай, тогас. Върна се то, доди, седна на масата и аз там, после Жечко доди, Петко, и те взеха да си говорят на английски, двамата. Той на колко сина има Асен Каралийски? Двама сина има, нали? Единия с... Асен има неговата работа, не знам дали я знаеш. Той беше на Масара. на Масара дъщерята Атанаска. Така. За нея се беше оженил. Беше се оженил и има дете. Има една дъщеря Радина. Сокалинска се води. Така. И той се оженва за Лимонка. Лимонка. Тя от Македонията май. Тя от Македония. Там я доведе. И сега Асен от първата, от Атанаска, нали? Да, с Едно Радина. дете има. Дед пей, знаме. И сега от Лимонка има две. Момчета. Не знам второто Момчета са. кого, знам първото момче. Тъй. Момче. И сега като порасва този, отива в Южна Африка да Юар. работи. Точно това. На той момченци бащата. Точно той. Така. А то момченци каза, че Чичо му починал. Значи, брата на този. Кой Станимир? Знам, че единият Станимир се казва, ма другото не знам как се казва. Починал брат му. От пиене, каза то. На Асен, брат. Син. На Сен Сокалински син. Двама сина има. Единият е починал, другия е бащата на той момченци, дете идва у нас. Тъй. И, значи, същото в ЮАР отишъл да работи, нали? Там се оженва. То ни разпря. То се превежда. На английски Той не прекара. знае ли български? Знае, ама не много. Да, ама не много. Да, значи по-му По-лесно на английски и на немски. В ЮАР, като се оженил, значи то на колко било там? На колко месеца ли било? 3-4 месеца, На нещо. 3-4 месеца не им харесвало там, защото било... Ко било бе? Открадват много неща. Или то убиват. Кръда, Престъпност. така, и вика, часовника каза, може да те спре. Не бе, каза, че... Престъпност имало много. Не каза, че може да те спре, че ти кажат, или ми дай часовника, че ли ще те убием. Така. Престъпност имало там в ЮАР много. Най-различни хора. Негри, черни, даже питаме, И тук те ще стане, като и гледам. тук те ще стане. И така, като почнат да идват тия иммигранти, ще влизат в къщата и ще тъй. Никой няма да идва, баба. От тази бедната Айде, държава, кой ще иска айде, да идва? тъй ми Кажи ми, кой приказвате, ще иска да много идва в тази приказвате. бедната държава? И За сега не са дошли. За сега. Бедната държава не И няма отиват никъде да в идва. Швейцария да живеят. Така. Швейцария. И даже разправят там, те го питат къде живеят в Швейцария, в някакво село. Обаче той село имало 9000 жители. 5000. Голямо село. Голямо село. 5000. 9 каза, бе. 5! Че английски знаеш ли, Няма бе? значение, няма Ти значение. тъй ми каза. Голямо село. 5000 казах, че пак много помниш, бе. Баба си на колко 80 години, Аз а съм пък ще го- ми кажеш, че на 5000, че 9000 било, като аз съм на 14 години, имам по-хубава памет Ще го от тебе. бия. Ама аз съм го записал, ще го дам. Ще го Няма пусна. значение сега. Няма значение. Чак Спори с баба си, ще Подробно. спори. Айде бе. И така. И после ко беше, бе? Няма ти казвам. подсказвам. Няма да ти казвам. И там живеели в ЮАР. И си идват тука. Идват се, ма на гости. Те си заминаха пак. И октомври каза пак ще ли да дойдат. Асен каза, че ще идват сега. И купили 2 къщи в Осмар. Така. Три имоти имат. Едната къща
къща, другата е соларен панел, пък от другата страна на улицата. къща, може да са соларен панел. Ама пак е имоти къща. няма нищо там. И просто е тяхно. Много знаеш, ай някакъв път ще минем, ще ти покажа къща. Така е, бе! Добре, айде, няма да спорим. Листите. И го питам аз къде